Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е доцент Златогор Минчев от Института по информационни и комуникационни технологии към БАН. Освен това, той е ръководител на секция информационни технологии в сигурността. Сещате се за какво ще говорим в контекста на идващите избори този уикенд, но и заради една новина, която гръмна в последните дни, на която не е ясно колко много хора обърнаха внимание, това е как Грузия, например, е била тотално инфилтрирана от руски шпиони чрез хакване на ключова инфраструктура, болници, производство и пренос на електрическа енергия. Всичко възможно, което може да се хакне в една държава, в това число Министерство на финансите и така нататък, в Грузия е било проникнато и подслушвано и под тотален руски контрол. И това е повод да си говорим нашата готовност, каква е и изобщо къде се намираме ние в тази ситуация, защото знаете, че и предишния уикенд в Молдова имаше избори и там също имаше някакви добре обосновани предположения и съмнения за това, че руснаците са наляли над 10 милиона или не помна точното число, милиони долари в посока на това, чрез AI да обърнат вота, свързан с референдума за или против Европейския съюз и такива неща. С това казвам здравейте на доцент Минчев. Добре дошли в студиото. Благодаря, че сте тук. Здравейте, добре да върш. Сега откъде почнем? Как е възможно да хакнеш цяла държава? Всичко в нея? Какво значи? Грузия беше част от бившия Съветски съюз. Те познават много от нещата там. Обаче без хора няма да стане, само с технологии. Нали? И трябва да кажем, че очевидно те мониторират. Една стара книга ще цитирам, 1984-та. Големия брат ни мониторира. В случая става дума за руснаците в Грузия. Значи те, за тях е интересно. И Молдова сега около референдума. Това обаче, което така е за нас по-интересно, е да видим, че новото дигитално общество на бъдещето не е толкова неуязвимо и трябва много да се инвестират в различни киберрешения, които да ни защитават. Това, че свои такива с изкуствен интелект, които са доста по- така активни. Защото ако една така държава като Грузия не е инсталирала такива системи за мониторинг, то превенцията отпада. В случая явно изобщо не става дума за това. Просто всички информационни канали, всички възможни смарт решения може да се инсталира софтуера за шпионаж. Защото за това става дума. Сега да не говорим, че нали, може и по-страшни работи за обектите на критичната инфраструктура. Това число енергетиката, водоснабдяването. Но едва ли те са толкова високо технологично развити. По-скоро въпрос е дали това не е станало с политическо съгласие предвид обема, за което става дума. Тоест възможно и това да го има. Ами да, предвид това, че най-вероятно голяма част от тия технологии се поддържат от руски IT специалисти, т.е. това е станало подобно на SolarWind атаката. Закърпване, което обаче отваря други методи за работа. С това трябва да се замислим и за клауд услугите, когато ги правим отдалечено, да са достатъчно добре защитени. Ей, зависи кой ги хоства, нали? Най-вече кой ги хоства. И тук трябва да се внимава, да не се окаже, че ни стопанисват сайта не наши политически съюзници, а конкуренти, защото тогава цената може и да е добра, ама не е ясно какво ще се случва с информацията. И това като го казахте, нали имаше цяла кампания, Съединените щати предупреждаваха Европа да не използва китайски технологии за 5G. Не, те технологии са си много добри, само че извършват и друга дейност паралелно. Те са добри, но има и паралелна дейност. И това питам, какви са технологиите, които се използват в България? Хибридни решения. Сега, че за една голяма част от инфраструктурата ползваме Cisco неща, ама лошото, че са стари. В момента Huawei са на върха технологично, от към скорост, от към цена. Само, че ще трябва да ги полекуваме тия системи или да сключим специално споразумение с тях. Някой друг да сертифицира тези устройства, само че тогава цената ще скочи. Като цяло самото хардуерно решение вътре има така уязвимости, които в момента даже така тече такава една дискусия между Intel и Китай, че се отварят така скрити вратички, backdoors, които така могат да се използват сервизно и изключително за шпионаж.
Тоест няма решение по темата, което без производителя и третата страна. Кой е най-големият конкурент на Huawei в тия технологии в момента? Ericsson беше по едно време, сега не знам. Сега това зависи вече от идеята дали Apple ще влезе на европейския пазар, защото те са по-американски ориентирани. Nokia гледам, че отпада. Не знам, може би... Nokia директно отпада. Те се отказаха, въпреки че бяха, както и Ericsson, много добри на пазара. Nokia компанията майка все още е скандинавска собственост. Да, но... А това, което се продава като телефон Nokia, е китайско. Сега Samsung за мен е... имат перспектива, обаче цената им все още е висока и по тоя причина тези новите телефони, дете тройно разгръщащите се, все още така нямат добри показатели на пазарно ниво, иначе технологично са много добри. Аз тази година ходих до Китай и гледам там техните продукти, не са толкова добри за цените, които ги предлагат. Говорим за тия foldable. Има една марка Vivo. Нали, тяхна добра е на външен вид, обаче като я видите като качество, не е толкова добра. За момента Samsung държи добър пазарен дял на европейския пазар. Но от към функционалност, аз мисля, че китайските марки... Аз питам не за самите апарати, които всеки си носи в джоба, макар че и те са врата за събиране на данни. Ами то просто на площата има къде такива. Къде в чия централа отият данните? Нали? Това е въпрос. Понеже говорим и за това от началото на разговора, по принцип всяка една апаратура може да се пренасочат тия работи, да се ползва, само че за целта ни трябва трета страна, която да ги изследва, да открие тези вратички. Ние дори в България сме правили такива работи за военно предназначение, защото пък китайските разработки са като цена, са без конкуренция. Точно това щях да попитам, защото вие казахте, трябва тия технологии да ги полекуваме. Това е единия точно вариант. Така. Има ли в България достатъчно добри доктори, които могат да хванат тия вратички в китайски технологични джаджи, свързани с 5G инфраструктура? Има, разбира се. Ние сме едни от най-добрите специалисти и с помощта на телекомите, които пък държат пазара. Това може да стане лесно. Въпросът е държавата готова ли е да регулира тия работи в формат Европейски съюз и НАТО. Евентуално. Тоест искате да кажете, че в момента има хибридни решения, има и китайски, има и други, Cisco и така нататък. Които работят достатъчно добре. Но никой не се е занимавал до сега да ги лекува или се е занимавал? За специално предназначение са правени такива опити за сравнение. Сега за големи разработки, аз си мисля, че най-доброто решение да направим така договора, примерно с доставчика, че тия работи да бъдат предмет на допълнително разглеждане и съответно ценово. Защото пак казвам, Китай е без конкуренция. Може би само нали, Индия може да стъпи на пазара, ама не е ясно в формата BRICS Plus как биха изглеждали именно данните от гледна точка на интереса, например, свързан с войната и в Украина, и в Близкия изток, защото всичко това се политизира. Естествено, че се политизира. Той самият формат BRICS е политическа някаква креатура, която много хора надценяват, пък други подценяват. Те са имат голяма среща в Русия. 20 държави. Че ще готват нова дигитална валута, която обаче се обезпечава на базата на стоково така разменене. Тоест нещо електронно, ама бартерно. Сега дали ще се случи, ще видим, защото пък БРИКС формално е обявен като икономически съюз и това е така добра идея. Основната тайна цел и не толкова тайна, която си поставили, е да изместят долара като точно така, резервна валута в света. На Световната банка като така формирование, което управлява именно големите парични потоци. Едно ясно... Вилма Русев я готва за управляване на големи парични потоци. Това е добре за България. Дали? Тя има български корени. Да. Обявиха в корупция, свалиха. Нали, но аз говоря за друго. Тя има български корени. Нали? Да, точно така. Това казахме. Чисто технологично ясно е, че бъдещето е на електронните пари и предвид многото така рискове за другите пари и неясния обем, с едни такива възможности за оборот ще може да постигнем по-добър контрол и по-голяма яснота за предсказуемост на пазарите. Разбира се, трябва да сме наясно и както, нали, поставихме в началото на тази тема момента, че всичко е политическо. Значи може да се случи, може и да не се случи, ако прецениме, че примерно да кажем, не ни трябва политически.
Доцент Минчев, вие управлявате секция информационни технологии в сигурността. Да, вече ще стане трети мандат. Осъществявате ли по-настоящен мониторинг, свързан с AI, хибридни такива прониквания и прочие неща, които... Доколко дигиталната среда в България е проникната и доколко е чиста? Правим малко по-интернешнъл стадис, и включително и за България, защото една наша инициатива вече има 67 държави, каза сигурно с дигиталното бъдеще. Сега в петък организираме нещо обаче на територията на България, град Пловдив, едно съвместно учение под гидата на един наш европейски проект. То се води Европейски дигитален иновативен хъб Тракия. То е темата киберсигурност. Съвместно с университета в Италия, Бокони, и някои наши гости от Штатите, и от тук съседни държави, които се включат и онлайн, с група млади хора да изследваме именно такива неща, свързани с интернета в Тингс, прониквания, с фалшиви новини, с новини на бъдещето. Те могат да ти хакнат климатика вкъщи и оттам да те слушат и да ти... Може всичко... Могат, въпросът е обаче, както казват, как е конфигуриран рутера, защото самия климатик няма достъп толкова самостоятелен, обаче през тия новите кружки светищите могат повече бели да ви направят. През кои нови кружки? Продават ги в повечето такива магазини за електроника, които са с телеуправление, защото те имат връзка с wireless мрежата. Там има една уязвимост. И през кружката? Да, защото тя отваря врата за свързване към вашата мрежа без авторизация. Просто защото самия апарат е доста несъвършен. Тоест бъдещето, свързано с интернета в Things и изкуствен интелект, сега ще бъде доста предизвикателно гледна точка на киберзаплахите. Разбира се, нашия сценарий след 2300 година, за да може да бъде публичен. И така се опитваме да изследваме по-скоро нагласите на хората. Дали са склонни да правят злонамерени действия или са склонни да ги коригират. Какви неща биха използвали за, примерно, да кажем, новините на бъдещето. Дали ще бъдат виртуално организирани добре. Дали харесва им тази измислена реалност или искат да си живеят в друга реалност. Питате ли ги дали искат да слушат новини и коментари от изкуствен интелект? Това за мен е нещо, което сега стартираме тази година, да правим портал на бъдещи такива подкасти, които са генерирани машинно, обаче с човешкия фактор, който участва. Ето, нали, най-голямата дискусия била как изкуственият интелект трябва да е unbias на английски, когато е непредубеден. Да, на български. Тоест да няма на расово, етническо така. И той е толкова непредубеден, че всъщност няма позиция по никакъв въпрос. Аз вярвам в, как се казва, персонифицирането на информация. Като питате точно в емоцията, така, в... Примерно чат GTP по определен начин ще ви даде различни отговори. Сега по тази тема, дето казвате, сега сме добавили една лабораторна част, която ще изследва емоции в контекста на стрес на хората и ще се надяваме да видим как те биха реагирали на една и съща новина, структурирана и представена по различен начин. Това ще бъде част от нашите тестове, но трябва да кажа, че сме още в самото начало. Ще може да ви отговорим примерно най-рано след година. Иначе имаме модели за това, имаме някакви очаквания, ама нека да ги изследваме експериментално, защото човешкия фактор все още се оказва по-интелигентен от генеративни изкуствен интелект, въпреки че, нали, той така много нашумя, все още се вижда, че, нали, не осъзнава какво прави. А това може би и за добре за момента, защото така дискусия сега идвам от това течеше. Именно, макар и така да си говорим за създаването на модерна мултимедия, вижда се още, че е създадена от изкуствен интелект. Опитах се още преди 2-3 въпроса да ви попитам дали е достатъчно чиста средата в контекста на изборите, които идват сега уикенда. Това е голям въпрос. По отношение на дезинформацията не, по отношение на пропагандата не, по отношение на конкретно машините за гласуване и техния софтуер, да, обаче те не са вързани с интернет. Нашите машини са ни принтери.
И лошото е, че са принтери с изтекла гаранция и не е ясно дали няма да имаме такива проблеми. Сега едно сме 70-те години, просто да не тръгне принтера, че да не може да си видим бюлетината. Ние сме на това ниво. Айде сега, няма да стане така. Да се надяваме, всички стискаме палци, защото все пак, нали, машинното гласуване беше голяма стъпка напред и сега като изтече гаранцията, въпрос е, нали, на къде отиваме? Завърнем към хартията или към електронното гласуване на бъдещето, както е, да, примерно, при Балтийските републики правят. Не е проблем да го вземем като технология. А защо не го правим? Моята лична хипотеза е, че не искаме да вкараме достатъчно млади хора, защото те ще гласуват различно. И така, системните партии не искат тази промяна толкова бързо. Такива тестове у нас имаше за електронно гласуване, обаче те някакси замряха. И сега се говори за едни скенери, че може като да дойде. Като се каже електронно гласуване, си има телефон. Предвид да си гласуваш от телефона от всяка точка. Точно на света. Така. Така модерно да става и, както казват, резултатите няма да ги броиме с дни, ми ще излядат веднага като стария часа. Защото, дали, блокчейн технологията достатъчно добре защитава. Само, че очевидно нашата политическа система не е толкова модерна. Тук се караме на тема машини или хартия, при положение, че има отдавна друг да вариант, който е в пъти по-добър и от двете. Щом има електронно банкиране и то е достатъчно сигурно, защо така, да не е електронно гласуване? Ти прехвърляш 1000 лева, нали, през мобилния си телефон, защо да не можеш да гласуваш през него? Защото тогава ще се промени количеството гласували и профила на гласоподавателя. Защото само моите хора няма да се дигнат всичките уикенда, точно в неделя да отидат да гласуват. Ще отидат по-възрастни. А може да се появи някой нов? Именно. На хоризонт. Именно, нали? Може би бъдещето, понеже говорим за изкуствен интелект, като има партия на изкуствен интелект, може тя да бъде избрана. Може би не в България, но в някоя друга държава, тук в Европа, ще има такива работи, примерно Холандия. Сега не знам. Нашите машини са достатъчно добри по отношение на сигурност, по отношение на начин на обслужване. Вече са отработени. Аз 10 години консултирам процеса и трябва да кажа, че тази година на евроизборите добре се справихме. Сега просто преповтаряме с една нова компилация. Сега обаче прочетах една безумна новина. Чисто организационно в град Варна не може да изпълнят условието за физически брой секции, защото няма явно толкова училища. Нали? Ние обичаме да създаваме такива проблеми чисто организационни. Машините си работят, ама хубаво беше да се седат по места и само софтуера да ходи там, защото е лек. А не да ги скортираме толкова скъпо. А те ги прибират, пазят ги в някакъв склад, после пак ги разнасят, разпращат ги по чужбини. Тук нека да ругарата, въпросът е друг. Много скъп е този транспорт. Софтуер е лек, лесно пътува, може да стане. Въпрос на организация, но... Някой потъпна доба може да реши да отиде да ги нагледа тия машини. Кой знае какво ще направи с тях? Не може да стане работа така, защото самата машина, така както е направена, не може да се пипа, тъй като тя просто блокира и трябва отначало да започне процедурата. Няма вариант да бръкнем от някъде с някакъв мастер ключ, както се афишира тук, нали, с едни козове. Няма такъв вариант на тия машини, с тия софтуерни решения. Може да има у някога процес. Това, което сега е достатъчно сигурно. Така че може да се ползва единството, от което може да ни се случи, картата да не прочете или да не се разпечата хартийката. Ама тая работа, която е бюлетина сега по закона, има начин процедурно да се реши, а пък тогава ще минем на хартиеното гласуване. Еми, машините са това, което са технологично, те приличат на един банкомат, който няма бежична карта. Може да му свърши хартията. Това е най-големия проблем. Ами, или пък да не сработи, да не зацепи. Но иначе си виждаш гласа, преди да го пуснеш. Сега, при броенето може много да се помогне, но не искам. Има машинки, които да броят електронно, а не да ги броиме на ръка, защото тогава, нали, ставаме съвсем за смях. Уж машини, пък броят хора, пък има видеонаблюдение. Най-скъпия вариант, най-бавния, накрая 3 дена може да обявим резултат. Сряда обикновено излиза. Вместо по мобилния телефон. Веднага. Нали? За секунди. Колегите в щатите гласуват по почтата и пак става. Въпрос на организация. Някои неща са консервативни системи. Ние тук, нали, сме така иноватори, ще завидим какво ще наблюдаваме, но по-важното е избирателната активност. Добре, с риск малко като китайска капка да съм, понеже започнах с Грузия и Молдова, нашите институции защитени ли са електронно? Не. Добре.
Не. Ще по една проста причина. Не, че не се стараят на законодателно ниво. Сега има една много хубава инициатива. Тя влиза на 17 октомври, сега месеца на киберсигурността, още октомври. НИС 2 се казва. Ми, ние не сме готови за нея, защита на критичната инфраструктура. Директива имаме, ама нищо не е направено по места. Това, че стои на държавно ниво, по една проста причина. Няма пари. За такова нещо трябва да има програма. Финанси, енергетика, инфраструктура. Не са защитени. Светофарни системи по градовете. Е, не, нашите не са толкова смарт, така че не е страшно. Аналогови сме. Това в случая, нали, е така ни спасява, но като цяло, за да поддържаме една такава система, трябва да има инвестиционно планиране. Това, че свой за частния бизнес, да се търсят програми, по които той да бъде подпомогнат, за да извърши тия, нали, промени. По НИС 2 няма такива програми. И казваме, че като дойде новото правителство, което и да е то, ще реши всичко за един месец. Ми няма как да стане. Ще ни наложат някоя глава пак от Европа. И понеже ни издве засяга и обекти на критичната инфраструктура. Да, засяга. Нали? Засяга. И точно, а пък, нали, ние чакаме да ни вземат в Шенген. Нали? Той Шенген не е ясно колко ще там го бъде. Там по границата... Шенген предполага обмен на информация. Там по границата са решени тия въпроси. Предполага да си контактуват някакви информационни портали. Нали? И те не са, нали, тия китайски решения, са Cisco решения. Един рутер там е над $1 000 000. Въпросът не е в това, въпросът е в друго. Трябва да има програма за устойчивост на тая работа, да се обновява, примерно, на 2 години, това, че стои да се обучава персонала, нали, и иначе няма да стане. Нали, нито едно министерство не може да реши. Това е работа на, нали, и отдолу нагоре, отгоре надолу, но държавата трябва да търси програми, и европейски, и национални, по които да извършва това, защото иначе хората казват, какво толкова ще блокира сайта на комисията, дето обявява резултатите, ще блокираме няколко, нали, сайта на правителствено равнище по министерство, и какво от това? Те резултати се броят ръчно. Да, то действително, какво от това? Ние сме в каменната ера по отношение на скоростта на броене. За 3 дена... В случая може да се окаже плюс, казвате. В случая да, ама, нали, за 21 век сме направо на опашката на технологията, въпреки че нашите IT специалисти за чужди фирми работят и правят чудеса. Добре, какво да кажем в заключение? Успешно преминаване на изборите. Ами да сме живи и здрави, да видим, дано да направят коалиция партиите. Технологично нещата са достатъчно добре осигурени. И да се надяваме, че по-малко хората ще вярват на дезинформационни кампании по социалните мрежи и по някои частни медии, които така се поддават на нарушението, защото това е въпрос и на етика. Нали, не е хубаво да се обявяват предварителни резултати, защото не е етично, а не че не може. Тя глобата не е голяма, тя е символична. И да се надяваме, че по-малко киберзаплахи, свързани с автономни изкуствен интелект, ще наблюдаваме, защото вие казахте нещо, което ме наведе на мисълта, че има опасност програми да променят вота на избирателя, а не хора. По предварителна задача. И тогава ще се получат интересни неща. Ема ето, представете си, изкуствен интелект, ботове и чат-ботове, които плъзват във всички социални мрежи. По-скоро ги стартираме сега. Да, и започват да казват на хората това, което искат да чуят, да ги манипулират, да ги насочват в една или друга посока. Това е края на демокрацията. Край. 1984. Ама ние хората ще решиме какво да вярваме и какво не. Все още си имаме преценката. Нали? Но пак да кажа, прав сте за едно. Вървиме към дигитална диктатура в недалечното бъдеще, която ще трябва да бъде просрещната по адекватен начин. Те не случайно китайците тестваха тази система за социален кредитен рейтинг, нали? Има я там, само да. Че за чужденци не се включва, но като цяло, нали, има своите ползи и вреди. Когато управлявате 2 милиарда души, трудно е без помощ. Big Brother идва. Точно така. Добре, благодаря много за този разговор, който направихме. За мен беше изключително интересно. Надявам се и за хората, които ни гледат. Вие се пазете, бъдете здрави и до нови срещи. Доцент Златогор Минчев е това, Институт по информационни и комуникационни технологии към БАН, ръководител на секция информационни технологии в сигурността. Гост в света бизнес. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.